с любовника, кардиониста Стоян. Каква ще станеш като пораснеш? Сексионо. Какво ще изпълниш, моето момиче? Ами секси работи. Майка ти, баща ти какво работи? Те работят професионалисти в министерство. Да. Адвокати, прокурори или... Прокурори, най-големите там. Шефови. Тъй. Да. Давай, Вички, почвам. Добре, баба ти на времето какво работеше? Баба ми такеши. Онзи ден, като те видях с дрътена количка, какво правихте двамата? Ами, момадети. Ами къде те ръка извади? Нанай. Давай! Радела ме забо. Искам да изпълниш. Макерин на мама. Не. Снимкача. Катьо, ма баракана, давай, че. Вички. Мачина. Пескале. Мелер снимакеро. Саба. Питай я нещо. Искам да изпълниш една хубава песен за... Стояне гърди. Киро Чанков. Да. Данила, мама. Данила. Аки дя. За Даниела изпълни на песен. Да, бе. Данила, мама. Данила. На мама едното ми синче. Кана, усмивка ма. Смей се ме. Аки дя. Взамо ми Джаки Зар. Наши керала. Давай. Как ти река манкара? Не. Ми Джаки Зар, давай. Аре, ча, давай. Мега кератки сар. Давайте. Давай. Кана, аде. Аде. Ще се сърда, ама. Не дай сега. Моля те. Долу сега ще играй един кичек. Ама реко без Ти къде живееш? Бабе, Къде живееш? В Сливен, град Сливен. Коя е спирка? Долна или горна? Горно изуру. Дихай, че. Забоче. На кена, на телян челава кена. Амбулда мани чимани. Отиде бълдето. Забяме Джаки, че. Руби. Какието Чивача. мариче. Ба, кака мери мамо, мале копа. Руби е. Ичима за. Ичима. Ами Джаки и Зар. Давай, аде. Аминджати изар. Халао ган. Дуй лале, дуй. Андрако муй. То микрофон так. Дуй лале, дуй. Кале пускато търса мама. Давай. Аде, Руби, дехай. Ай, забим на кена. Tu te meres, măi. Dic, are, tu te meres, măi. Dui lele, dui. Halame minjaki zar. Ai, zabim. O te icos. Продължавай. Аде, Руби. Дай, Руби. Съвраке, какерин манги, казава хайте тя да. Давайте. Кастара манкато има пивиса. Ти си пивеса, ма. А? Кафа да ме пили банго, да, ма. Лили Иванова. Лили Фанова. Петрове забуда. Забя. Ветрове, Гонят. нощи. Слушаш. Ветрове, гонят ме нощи. Ако сачи разбере. Ако сати разбере, той ще ме убива, на сърцето ме боли. Душата ми млада. Душата ми млада. Давай. Саргла, Давай. Давай. Барама силно. Киручан, кот се пада. Той ли? Стар приятел. Те ли? Да. Върши ли работа Киручан? Той му го върши 5 пътя. Сериозно ли? забуда. Той нали с бастон, ма? Как метлата прави. Той- прави. Той нали ми... А? Кана? Ага. Той нали прави митли? Прави. Върши ли работа, бари? Върши. Бабо. Теля ще му камани букани, теле. Давай, трала. Муклаки ки чеси. Акана Амале, мека снимиза. Акана на какила. Де- Долу. На място.
Дай чалаки. Тебе виличка, канада Чалачка. Качалатки. Mandajci. I kana çalağına Ey, götürüyor. abla demek kачалатки. Bağırma şimdi. Ти sen Türk mü? Ben bilin. Ha? Burada hepsi de. Türk mü? Türk mü? Ya. Bilin. Beni, beni yapacağım beni. И рубията. Afadan senin. Senin çocuğuna bak. От Чанко се отправил те мангела чат, те мангела бат. Парадос. Дай. Аре, Ай, мами, барила. горе на Ne черешта. ne ne ne. Я запяма ги чима горе на черешта. Руби. Замучи. Gidi. Eğer dali traktörü beklemez yani. Ей, как я там мантели. Давайте. Маме, маме. Нарачите там. Най-красивите момиче се окана. Аленчето. Само 2500 струва, повече не. Sivali da. И 10 литра ракия.